Да започваме. Това е новия канал. Стойте. Добре, както виждате, направихме ботъл флип. И днес в този клип ще правим ботъл флип. В този канал вече ще правим ботъл флипове, шишета, други неща и такива. И да започваме нашето видео. Така, първи ботъл флип. Неуспешен. Втори ботъл флип. Неуспешен. Трети ботъл флип. Успешен. Както виждате, дами и господа, успешен е. Не успешен. Охо! Извинявайте за малко. Да. По-добре да се чупля. И сега това, което измислих, е готко. Моля те, покопачка. Ама и тя се бе, хора. Но май време да се чупя. Добре, хора, до тук ще приключа в този клип, но първо искам Добре, хора, до тук ще приключа. Чао! Чао, чао, чао! Чао, хора!